Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владико, прости беззаконие наше. Святий, посети и исцели немощи наши, а имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да прийде Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даж нам днес, и остави нам долги наши, а якоже ми оставляем должником нашим. И не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого. Дойдете да се поклоним на Царе нашия Бог. Дойдете да се поклоним и паднем пред Христа Царе нашия Бог. Дойдете да се поклоним и паднем пред самия Христос, нашия Цар и Бог. Благославяй, душо моя, Господе, Господи Боже мой, Ти си дивно велик, със слава и величие си облечен, Ти се обличаш със светлина, като зрека, простираш небесата, като шатра, Ти градиш над водите Твоите горни чертози, правиш облаците Своя колесница, шествуваш върху ветрени криле, Ти правиш ветровете Свои ангели, огнените пламъци Свои служители, Ти си поставил земята на твърди основи, тя няма да се поклати навеки. Покрил си я с бездна, като стрека води стоят на планините, от Твоята заплака те бягат. От гласа на Твоя гръм бърже отминават, възлизат по планини, слизат в долини на място, което си им определил. Ти си тури от предел, който няма да преминат и няма да се върнат, да покрият земята ти прати извори в долините. Между планините кат води поят всички полски зверове, дивите осли отоляват жажда да си при тях обитават птици небесни. И сред клоните издават глас, ти поиш планините от своите височини, с плодовете на твоите дела се насища земята. Ти правиш да расте трева за добитъка и злак за полза на човека, за да произведеш и земята храна и вино, което весели сърцето на човека и дървено масло, от което блести лицето му и хляб, който укрепява сърцето на човека. Насищат се дърветата Господни, кедрите ливански, които той насъди. По тях птици си правят гнезда, елите са жилища на щъркалите, високите планини на сърните, камените скали обежище на зайците. Той направи луната да определя времената, слънцето знае своя заник. Ти простираш тъмата и става нощ, през нея ходят всички горски зверове. Лъвовете рикат за плячка и искат от Бога храна за себе си, изгрява слънцето и те се събират и лягат на своите леговища. Човек отива по делата си, по своя работа до вечерта, колко са многобройни делата ти, Господи. Всичко си направил премъдро, земята е пълна с Твои произведения, а това велико и пространно море, там има безброй влечуги малки и големи животни, там плават кораби, там е оня Левиатан, който си създал да играе в него, всичките от Тебе чакат да им дадеш храната овреме, даваш им, приемат, отваряш ръката си, насищат се с благо, скриваш лицето си, объркват се, отнимаш духа им, умират и в пръста си се връщат. Пратиш духа си, създават си, ти подновяваш лицето на земята. Да бъде Господу слава навеки, да се весели Господ за делата си, погледне към земята и тя се тресе. Допре се до планините и те димят, ще пея Господу през всичкия си живот, ще пея на мой Бог, докле съществувам. Нека му бъде благоприятна моята песен, ще се веселя в Господа, да изчезнат грешниците от земята и да няма вече беззаконници. Благославяй, душо моя, Господа, слънцето знае своя заник, ти простираш тъмата и става нощ. Колко са многобройни делата ти, Господи, всичко си направил премъдро. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ни присно и во веки веков. Амин.
Аллилуйя, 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 слава на Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава на Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава на Тебе, Боже. Ти си нашето упование, Господи, слава Тебе. Господи, помилуй. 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 Пресвятая Богородице, спаси нас на Тебе, Господи. Аминь. Господи, возвак к Тебе, о, слыши меня, о, слыши меня, Господи. Господи, возвак к Тебе, о, слыши меня, вон ми глас умоленья, я моего, некогда возвати ми к Тебе, услыши меня, Господи, да исправится молитва моя, яко пяди опред Тобою, воздаяни услыши меня, Господи. Положи, Господи, сравнение устом моим и две ограждения устных моих. Не уклони сердце мое словеса лукавствия, не пщевати мені огресет. Ще ловеки делаєш ти мі беззаконіє, і не сучтося со избраннімі. Накажет мя праведник милости, ой, обличит мя, ележе грешня года не намастин глави моя. Гласом моим к Господу взвах, гласом моим к Господу помолися. Проли
печал мой опет ним возвещу, возвай к Тебе, Господи, рей, Ти еси опование мое, час моя еси на земли живи. Аж Тебе закония назреши, Господи, Господи, то поспития у Тебе очищение. Прежде креста Твоего, Господи, горе Тебе преобразую, что я от Отца же свидетельствуемо, там обе Петром со Иаковом и Хобити с тобою и во время предания твоего, да видевши чудеса твоя, не устрашаться страданий твоих, и же поклонитися нам, великия ради Твоя, милости. Имене ради Твоего потерпехте, Господи, потерпе душа моя в слово Твое, пова душа моя на Господа. Прежде креста Твоего, Господи, поим ученики на горобе соку, пред ними лучею сини озаряй. Отсюда обуче ловеко люби показати хотя воскресенье.
Visoce
Възлез при мене на планината и стой там. Ще ти дам каменни плочи и закон и заповеди, които написах за тях на поука. И стана Мойсей с Иисуса своя служител и възлезе Мойсей на Божията планина. А на стареите каза: останете тука, докле се върнем при вас. Ето, Аарон и Ор са с вас. Който има съдба, нека дохожда при тях. Мойсей възлезе на планината и облак покри планината. И слава Господня осени планина Синай. И облакът я покриваше 6 дена, а на седмия Господ повика Мойсея и сред облака. А славата Господня навръх планината изглеждаше пред очите на Израилевите синове като огън, който изпояжда. Мойсей влезе сред облака и възлезе на планината. И стоя Мойсей на планината 40 дена
и 40 нощи. Из книга Изход, чтение. В онова време Господ говореше лице с лице с Моисея, като да говореше някой с приятеля си. И той се връщаше в стана, а неговият служител Иисус, син на Винов, момък, не се отлъчваше от скинията. Моисей рече на Господа: Ето, ти ми говориш, води тоя народ, ами не яви кого ще прати с мене, ако и да каза: Аз те знам по име и ти спечели благоволение в моите очи. И тъй, ако съм спечелил благоволение в твоите очи, моля, открий ми пътя си, за да те позная, за да спечеля благоволение в твоите очи. И помисли, че тия люди са твой народ. Господ му каза: Сам аз ще вървя пред тебе и ще те заведа в покоище. Отговори му Моисей: Ако не дойдеш ти сам с нас, то и не ни извеждай от тука, защото по какво ще познаем, че аз и твоят народ сме спечелили благоволение в твоите очи? Нали по това, ако дойдеш ти с нас? Тогава аз и твоят народ ще бъдем по-славни от всеки народ на земята. И Господ рече на Моисея: И това, което ти казаш, ще сторя, защото ти спечели благоволение в моите очи. И аз те зная по име. Моисей каза: Покажи ми славата си. Отговори Господ на Моисея: Аз ще направя да мине пред тебе всичката ми слава и ще провъзглася името на Яхова пред тебе. И който е за помилване, ще го помилвам, който е за съжаляване, ще го съжаля. И после каза: Лицето ми не можеш видя, защото не може човек да ме види и да остане жив. И каза Господ: Ето място при мене, застани на тая скала. И кога минава славата ми, аз ще те туря в пукнатината на скалата и ще те покрия с ръката си, докле отмина. И кога си сваля ръката, ти ще ме видиш из отзад, а лицето ми няма да бъде видимо за тебе. Моисей стана сутринта рано и възлезе на Синай планина, както му заповяда Господ, и взе в ръцете си двете каменни плочи. И слезе Господ в облак и се спря там, близо до него, и провъзгласи името на Яхова. И премина Господ пред лицето му и извика: Господ, Господ, Бог, человеколюбиви и милосърдни, дълготърпеливи, много милостиви и истинни. Моисей веднага падна на земята и се поклони Богу. И трета книга Царства, чтение. В онова време Илия стана и дойде в Вирсавия, която е в Юдея, и там остави слугата си, а сам отиде в пустинята на един ден път. И като дойде, седна под една хвойна и искаше да умре, думайки: Стига вече, Господи, прибери душата ми, понеже аз не съм по-добър от отците си. И легната заспа под хвойната. И ето ангел се докосна до него и му каза: Стани, яж и пий. Илия погледна и ето до възглавието му печена питка и стомна вода. Той хапна, пийна и пак заспа. Ангел Господен се върна повторно, докосна се до него и каза: Стани, яж и пий, понеже те чака дълъг път. Той стана, хапна и пийна и, като се подкрепи с тая храна, вървя 40 дни и 40 нощи
до Божията планина Хорив. И влезе там в пещерата и пренощува в нея. И ето биде към него Слово Господне и Господ му каза: Излез и застани на планината пред лицето Господне. И ето Господ ще мине и голям и силен вятър, който цепи планини и събаря скали пред Господа, но не във вятъра е Господ. След вятъра земетръс, но не е в земетръса е Господ. След земетръса огън, но не е и в огъня е Господ. След огъня лъх от тих вятър и там е Господ. Като чу това и ния, си закри лицето със своя кожух, излезе и застана при входа на пещерата, а Господ му рече: Върни се по пътя си през пустинята в Дамаск и Елисея, Сафатовия син, помажи за пророк вместо себе си. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
нитки, показана жалообразною доброту зрака, себе восприим человеческо. Без навчання.
Отец, извест Твоё таинство, Твоего волчело меченья, яко едитеси и по воплощени си едино родни. Сега отпускаш Твоя раб Владико според думата си с миром, защото очите ми видяха Твоето спасение, що си приготви пред лицето на всички народи, светлина за просвета на езичните и слава на Твой народ Израиля. Свети Боже, свети и крепки, свети и безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети и крепки, свети и безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети и крепки, свети и безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ни ни присни, во веки веков, амин. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши,
Владико, прости беззаконие наше, свети и посети истини немощи наше. Имене Твое го ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу и ныне и присни во веки веков. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. На същия ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не доведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия. Преобразился си на горе Христе Боже, показави ученикам Твоим славу Твою, якоже мужа. Благослови, служащ того, и нас освящающ того.